Здравейте хора, аз съм Капи БГ и ние ще играем Тривиадор България. Да. Каква хубава. Ей, какво хубаво. Тихо. Това беше братовчет. Иллюминати БГ. Да, това беше просим братовчет. Сега ще изиграем една игричка и мисля да спирам, защото клипове с късата да нещо, да. Значи започваме игра. С кой ще ми се падне? Миналата игра и завърших втори. За жалост. Миглена. Си... Тони 318. Аз съм Капи БГ 4. Тъпа област. What? Колко е щупено. През коя година започва да се излъчва човек лъкът по БНТ? Коя година? Знаеш ти. Много знаеш. 1967. 61 Ще да бъдеш близо. Аз пак съм близко. Иллюминати БГ. Ти ако не го кажеш всеки клип, няма ти носи кафе. То ми носи. Точно като ти кажа. Ама и да не го казваш. Иллюминати. Иллюминати. Смисълте, ще го закъркли от къде? Колко успешни полета има совалката Discovery, която е рекорд в това отношение? 39! Аз се изчинявам повече даже от 2. Някаква си шибана ракета Discovery имало 39 успешни опита. О май fucking god. До луната е само единствен човек. Май до луната. Или в космоса, не знам. Иллюминати. Колко са основните видове кръвни клетки? Телца. 180. Много са. 3! О май fucking god! О май fucking god! Аз се че има даже повече. Знай си. Ето с Петра се изседи. Опазнете. Защо? Колко дни най-много може да има в една година според ислямското летоброене? 257? 355. Бах ти простаци сте писали 20. Писало след ислямското летоброене. Точно. 20. О май fucking god. Jesus. Колко са? Иси. Не знам. 7. О май fuck. Добре, защо и тримата пишат едно и също? Как аз така пиша? Ще говорят в пиве. Не, той телефона играе, мисля, че срещу мене или... Не, май не. О май fucking god. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мисля, че. Добре, този една го разкарвам. О май. Къщичката Костелива 4 близнаци скрива, що е то. Костелива. Лешник. Орех!
Oh my god. Jesus. Jesus. No. Jesus. No. Jesus. No. О, как е това бащата на Пинокио. Джипето е хора. Те не са го чели. О, тук ще ме нападне. Точно. О. Коя държава за пръв път използва кирилицата веднага след създаването? О. Румъния, мисля, че. България! О, май гад. Никой не позната и че не губя. То си гледаш я превъртя за... Затвори. Какво е мопс? Куче. Мали човек. Вид земноводно. Мопс е куче. Кой не го знае? Малката им братовчетка със сигурност не го знае. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Прякорът на кой английски футболен отбор е червения дявол? Манчестър Юнайтед е. Ливърпул, да. Хора, гледайте футбол малко. Oh my fucking god. This is... Какво е виола да гамба? Италиански. Мисля, че инструмент. Да, инструмент е. През коя година умира мореплавателя Христофър Колумб? 1375 май беше. О, боже! Има ли такива проско... То не, че аз го учих, ама... О, мага. Jesus. Какво е несценарство? Ходене с бос крака по камъни. Аз не можа да прочита всичките. Какъв е Скуби-Ду? Детското филмче Скуби-Ду? То стъпли, че да напишеш, че е човек. Ти 100% е компютъра. Аре бе, що не мога нападна този? Аз нападна си. Какво е латинското име на съзвездието Костия на Вероника? Ай това. Знае се, че той. Ама аз ще го ме... Фак. Аре нападай бе. Бутляк. Къде има повече овци отколкото хора? У нас. Мисля, че и Китай. Нова Зеландия. Аз там не знам кой има хора или животни ли. Те ме питат. Простаци. Не! Тъпли сте. Не! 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 Коя зодия на Онери Дю Балза Кордин? Абе, отдела се му знам аз. Oh my god. Провалиха ми целия клип. Какво е истинското име? Кунчев. Васил Иванов Кунчев. Yes. Дай ба. Мълкни ма. Бах ти просто. С какво продължите? Абсурд. Разарт. Oh my fucking god. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh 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 oh.
Начни тук. Стига! Няма се занимавам с тебе. Само ме занимават. Що да се разкараш? Да, това мисля за сега, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз съм KapiBG. Не забравяйте да се сабскрайбнете, да оставите един лайк, един коментар какво да играя. Това бяха аз, KapiBG, и чао!